Светозар Балабанов. Здравейте, колеги. На мен лично това изказване повече ми звучи като лично мнение и абсолютно никаква гледна точка от законова мярка. Има описани в ЗМСМА точките, които могат да прекратят пълномощията на председателя. И аз от абсолютно нищо не чух. Освен едно лично мнение и разбирам, господин Ханджийски, имаме доста заседания, примерно да изказвам мнение, да е против работата на председателя. Да има нещо против. А от един път излиза и почва да казва някакви работи, които за мен нямат абсолютно никаква логика. Смисъл, не знам как даже да коментирам изказването. Уронване на престижа, не мога изобщо да реагирам по този начин. По тази логика всеки трябва да си предлага какво си му хрумно, лично мнение, може да... Дайте да сменяваме комисии, председатели, всичко. Ако искате, даже ето аз предлагам да прекратим всички пълномощия, да има нови избори за общински съвет, щом ще си предлагаме какво ни текне, дали има право или няма право, явно няма никакво значение, щом не е от законова гледна точка. Благодаря ви.